Добро утро, Бургас. Продължаваме в предаването, както вече ви съобщих, интересен гост в студиото тази сутрин. Казвам добро утро и добре дошъл при нас на професор Сотир Сотиров. Добро утро, професор Сотиров, заместник ректор на Бургаския университет, професор доктор Асен Златаров, но професор по системи с изкуствен интелект, както и създател на катедра компютърни системи и технологии. Много ми е приятно, че тази сутрин ще си говорим, професор Сотиров, за нещо много интересно, което се случва в университета, а именно Европейската нощ на учените, 16-то поред издание. Ще се върнем и назад в годините, но нека най-напред да кажем за идеята на тази среща на учените, на младите учени на територията на университета. Добро утро! Идеята на този проект всъщност е да приближи младите хора към науката. Последно време не само в България, но и навсякъде в Европа, може би и в света, на науката се гледа малко по-така различно, да кажа не чак толкова престижно, а то е едно безкрайно забавно нещо, в което човек може да се потопи, да му стане хоби и наистина, тръгвайки в света на науката, да се развие и да наистина да стане учен. Въпреки, че в България все още звучи малко снисходително. На Запад това е една изключително престижна, така много обичана професия. И всъщност основната цел на този проект е да запознае обществеността, най-вече младите хора, с това какво се случва в университетите и какво е това наука. Част от нещата, които всъщност ние обясняваме на младите хора, всъщност са отделните части на науката, които в момента са по-атрактивни или поне са на дневен ред в текущата година. Така че тази година ние сме се съсредоточили към природните науки, които са химия и екология, които за нас са много важни, знаете, в нашия университет с много големи традиции в тази област. И другата вече е информационни и комуникационни технологии, които са така вече по-новото направление, особено с новите интересни части, които са системи с изкуствен интелект, роботика, т.е. атрактивната и забавната част, въпреки че зад нея се крият доста усилия, така и доста формули, много сериозна математика. Да, но винаги, простете, винаги е по-приятно да се навлезе в науката по такъв начин, именно като приключение, както го представяте и вие. Нека се върнем малко към историята на този форум. Как започва преди години? Сега вие сте един от основните организатори, но кои са създателите на Европейската нощ на учените? В интерес на истината, в първите издания на Нощта на учените ние не успяхме да се включим. Основно колегите от Българска академия на науките са били движещата сила тогава, но винаги темите, които са се развивали в Нощта на учените, са били текущите. На времето всъщност химията, технологиите бяха на мода, на времето още микроелектрониката, малко след това вече физиката, ядрената физика звучеше наистина много забавно и много интересно. С всичките тези модели на ядра, на молекули, които обикаляха, нещо, което наистина е много забавно. Математиката е една много важна част от цялото ни съществуване. И последните години вече насочеността към, сега новият термин е... Еко. Еко или неутрални енергийни източници, нови енергийни източници, ветрогенератори и всякакви такива. Последно време екологията вече е лайтмотива на всичките тези нощи на учените, нещо, което и ние се опитваме да спазваме и да вървим по вълната на интересите на младите хора най-вече. Показвайки в широко спектърния ни университет, всъщност това, което е най-интересно за младите хора. Университета също така предлага и доста добра база. При вас научната дейност традиционно се развива през годините. Обикновено Бургас ли е домакин на Европейската нощ на учените, която всъщност идва от Европа? В България само тук ли се провежда?
Не, всъщност проекта, в който всъщност финансира всичките тези дейности, той е спечелен директно към Европейската комисия, той е и към Хоризонт 2020 и всъщност сме почти всички градове, по-големи градове, София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Русе. Всъщност това са основните центрове. Има и няколко по-малки, които активно се включваме, защото тук наситеността на млади хора е най-голяма и сме фокусирани. Тази година е интересно, че поради някаква причина във Варна не успя да се организира такава вечер, така че ние сме поканили нашите варненски колеги да дойдат и те да присъстват тук в Бургаската нощ на учените, които надявам се да успеем да реализираме. За момента има една заявка от Варна, колеги да дойдат също да презентират техните умения и знания в областта на науката пред младите хора. Какво предлага наистина университета като база за провеждането на тази конференция? Това, което ние ще представим, което ние ще представим всъщност в двете направления, ще покажем, знаете, че имаме нови лаборатории, които са по част от нашите проекти, които са по програма наука и образование за интелигентен растеж. Имаме 6 нови лаборатории, наситени с изкуствен интелект, роботика, които са много забавни и в тяхното демонстриране всъщност от към забавната част, младите хора виждат своето бъдеще и как могат наистина да се развият. Ние имаме доста и компютърни системи, и роботизирани системи, които ще покажем. Колегите от катедрите по химия и по екология всъщност, те имат също няколко нови лаборатории по един от трансграничните проекти, които също ще бъдат демонстрирани, защото там наистина тогава, когато смесиш две вещества с два различни цвята, излезе нещо трето, което е с различен, нали, човек може да усети всъщност духа на науката, тогава, когато наистина пред теб се създава нещо, което до сега не си имал в ръцете си. Така че то е изключително забавно и така много хубаво, особено тогава, когато можеш да видиш нещо, което няма как да се види с просто око, например под микроскоп, ако видиш нещо, което е забавно, да речем колко жилки има на крилото на една муха. Нали? Всичките тези неща, погледнати от тази гледна точка, са много забавни за младите хора. Всички ли проекти, т.е. доклади, които участват, са поднесени именно по този любопитен и може би малко по-различен начин? В интерес на истината, това, което ние представяме в нашата компютърната част, всъщност е свързана и с малко по-практични неща. Например, какво е киберсигурност, как младите хора могат да се защитят в интернет, как да разпознаят във Фейсбук, кой профил е фейк, т.е. изкуствено създаден, за да те подмами да правиш нещо. Какво е фишинг атака в имейлите, нещо, което, за съжаление, последно време е буквално масово и хората се чудят кой имейл да отворят и кой не. Така че от тази забавна част всъщност ние подхождаме, колкото забавна, толкова и практична, за да можем да ориентираме младите хора. А оттам нататък вече малкото наука, което представяме, е как да го разпознаем това нещо. Какви са очевидните фактори, с които това нещо става? Можем ли да измислим някакъв общ принцип, по който да го отделим от нормалната стандартна поща, да речем, или от този, с който общуваме като в социална медия. Колегите, които са в химическата част и по екология, те ще говорят най-вече за чистотата на водата, нещо, което е изключително важно за нас, изобщо за чистотата на въздуха, на почвите и на водите, нещо, което е изключително важно, може би не за младите хора, но за по-възрастното поколение, което пък искаме да си съхраним природата, младите хора, изобщо. Много е интересно, да. Наистина това, че по темите, които са били водещи акценти на конференциите, провеждани през годините, всъщност може да се улови и пулса на времето. Кое е било актуално тогава? Така. Какво е вълнувало хората? Как се е развивала науката за човечеството? На къде е гледало човечеството? Всъщност
Оттам ми идва и въпроса, преди да погледнем към програмата тази година, поглеждайки как са се променили темите, дали всъщност можем да бъдем повече оптимисти или песимисти, професор Сотиров, относно това как човечеството се справя с реалностите, с живота си и как науката отговаря на тези потребности. Като че ли все по-трудни стават задачите на науката? Въпрос на гледна точка. Всъщност, голямата част от нещата, които науката успя да извоюва и да направи, всъщност вървят с много бързи темпове и те все повече помагат вече на реалните ни проблеми. Тук обаче има две части. Значи, едното е чисто научната част, която ние можем да произведем, да предложим, както на хората, така и на съответните производители, то върви с пълна сила, защото ако се обърнем назад във времето, нямаше нито ветрогенератори, нито слънчеви централи, нито възобновяеми източници на енергия до преди едно десетилетие, две. Нали? Докато сега това е масово, вече и хората се обърнаха към това как да не замърсяват природата, как да използват новите технологии, за да оптимизират всичките процеси, които вместо да бъдат свършени за 2 часа, могат да бъдат свършени за 15 минути с много по-малко енергия, с много по-малка физическа енергия от страна на хората. Така че технологиите си вървят в едно много правилно за мен и така много добро русло с съответната скорост. За съжаление, ние хората малко пренебрегваме тази част, ако тя не е доходоносна, защото, за съжаление, за екология и за нови технологии трябва да се влагат пари, нещо, което не винаги се получава. Всъщност, това са и нашите усилия, все повече хората да разбират какво правим, как то помага наистина на всички, стартирайки в този проект от младите хора и да ги насочим натам. И мисля, че все повече се получава. Наистина, това е изключително важно да се случва, защото аз се сещам сега за това, че въпреки наистина, че човечеството би трябвало да е все по-цивилизовано, информирано, 21 век, аз се сещам за реакции на масово на хората, които ни връщат едва ли не в средновековието. Тук визирам ваксините и отношението към изобщо към медицината, което беше демонстрирано така изведнъж. Да. Насочвам към една съвсем различна тема, но това като вметка просто да го отбележим. Как ще коментирате това, че масово хората, въпреки напредъка на науката, те са склонни вече да се отрекат едва ли не от нея? Постиженията и да отрекат. Като човек на науката, аз много трудно разбирам всъщност това поведение на хората, но за мен това всичкото се дължи на една неинформираност в хората, които вместо да прочетат реалностите, фактите, научните изследвания, където се говори с цифри, нали, там няма как нещо да се подмени или да се излъже, те се подават на внушение най-вече в социалните медии, които поради една или друга причина там всеки излага собственото си мнение, но обикновено то не е подплатено с факти. Нещо, което леко в страни, нещо, което правим в Бургас, за втори път в Бургас нашия университет Асен Златаров, заедно с един от институтите в Българска академия на науките и болница ИСУЛ, всъщност правим една международна конференция, която е международен симпозиум по биоинформатика и биомедицина. Тоест, точно тук е нещото, което смесва двете неща, всъщност изкуствения интелект, новите технологии с медицината и с взаимодействието на ниво молекула и клетка, кое как може да се развива. Всъщност там колегите, може би искам да ви поканя да дойдете, откриването е на 5 октомври, следобед в 14:30 часа в Конгресния център, за да видите 125 участника от 14 държави, ще има хора, които започвайки от Мексико, свършвайки до Австралия. Така че колегите са предложили едни изключително интересни доклади, които ще презентират там, включая как може да се направи математически модел, когато създавате нови лекарства. От тук тръгваме това с ваксините, за което говорим. За нас това не е просто
нали, начин да сметнем нещо. За нас това е начин на живот, който много добре е документиран. Така че аз абсолютно не разбирам хората, които се поддават на внушения, вместо да погледнат реалните факти и да се обърнат към хората, които са наистина специалисти. Така е наистина и аз смятам така, и за това е хубаво да се говори за тези неща, за това хората на кого трябва да се доверяват и къде да търсят източниците си, която е между другото една и от темите на тази Европейска нощ на учените, защото връщаме се към нея, а там наистина се насочвате точно където трябва, към най-младите, защото там е всъщност адреса, върху който трябва да се работи. Как става срещата? Какви учени очаквате, какви лектори очаквате тази година и как става участието на младите учени, на самите студенти, към които е насочена всъщност тази Европейска нощ? Всъщност ние сме поканили 4 класа, или целенасочено, такива, които се занимават с химия-екология и с информационни и комуникационни технологии от 4 училища. Да не ги споменавам в прав текст, но всички са добре дошли там на място. Това, което всъщност ще се представя, наистина са качество на водата, качество на въздуха и качество на почвите в едното направление. То ще бъде в неограничен корпус, където колегите, знаете, в нашия университет имат и да демонстрират големите възможности на нашите лаборатории. Датата е 30? Датата е 30. Септември. Официалното откриване е в 14:30 часа в аулата на Корпус медицински науки, където само ще поднесем няколко приветствия за 15 минути и след това започваме всъщност разглеждането на отделните зали. Ще има опити, които ще се правят пред студентите и учениците. А отделно компютърното направление отиваме в Центъра по върхови постижения, за които говорим, за да покажем какво е това суперкомпютър, как може да се направи нещо много интересно, как може да се снемат мозъчните импулси от един човек, как може да се вкара това нещо в едно роботче, което може да го накарате на секундата да започне да танцува, да играе, да отговаря на въпроси и всякакви такива забавни неща. Нещо, което искам да спомена, което правим за първи път. Всъщност, поканили сме Международният младежки център Бургас и детският музей Планетум да ни бъдат партньори, защото те обръщат по-голямо внимание наистина на учениците и предполагам, че на тях ще им бъде по-забавно да видят и наистина такива хора, които на тяхна възраст се занимават с наука. Нещо, което е доста по-привлекателно и доста по-разбиращо от младите хора, а не ние, които сме все пак доценти, професори, нали, малко стоейки от другата страна, те си казват, ох, тези учени, те са доста по-големи, някой на наша възраст не може ли да ни покаже нещо? Така че сме се опитали и това да направим, да смесим двете аудитории, така че да може да се получи едно наистина забавление за младите хора. Кои са другите интересни теми и как ще протече всъщност самата Европейска нощ? Това е всъщност нашата програма. Откриване, след което имаме около 3 часа всякакви такива забавления. Демонстрации, както казахте. Няколко неща, които са свързани с киберсигурност и отговорността на потребителя в социалните мрежи и онлайн пространството, където нашите колеги точно това ще обясняват, пропускайки формулите. Нали? Може би тези, които се заинтересуват след това, ще се срещне по-късно с тях. Най-накрая всъщност предстои забавната част. Ние сме организирали викторина с награди, на които децата могат да участват. Един доста голям такъв награден фонд, който е специално само за учениците, защото е много приятно човек да някакси знанията, които има, да види, че те се материализират въпреки в нещо малко, което ти се дава пред останалите твои съученици, т.е. все пак признание за твоя труд, който си положил в тази област, в областта на науката. Което в крайна сметка да мотивира някои от участниците да продължат по този точно път, така. Да това продължат е основната цел. В това приключение, което наричаме наука. Наистина, много интересна е програмата.
И сега се насочвам към тази, която е по вашата специалност, а именно компютърни системи и технологии, ето киберсигурност. Иска ми се така да разбера дали се увеличава интереса към тази специалност, професор Сотиров, защото като че ли малко назад остава България по темата изкуствени интелект. В интерес на истината, България е една от страните, където това нещо наистина се развива добре. Малко изоставаме от гледна точка на това, че фондовете, които първите години всъщност не успя да вземе България, не успяха да подкрепят учените, които занимават в тази област. За съжаление, цялото това нещо трябва да се подкрепя с средства, с оборудване, нещо, което, без което ние не можем да работим на практика. Трябва да кажа, че последните няколко години, последните 3-4 години, вече трендът е съвсем обратен. Тоест, европейските структури и българските правителства, които бяха преди това, обърнаха внимание на науката. Както знаете, сериозно внимание се обръща вече и на средното образование, което е нещо забележително и което се случва за пръв път от доста години насам. Много трудни са по дефиниция тези науки, които се занимават с изкуствен интелект. Основно там са инженери, математици, така че неща, които са малко по-различни от реалния свят и трудно се виждат, защото наистина ние виждаме всичките тези неща само по резултатите. В интерес на истината с последните програми, най-вече с последният институт Insight, който беше създаден към Софийския университет, всъщност се прекрачи, според мен, се направи много голяма крачка в тази посока, защото световните вече конгломерати като Google, като Yahoo и останалите обърнаха внимание на България и сега тук се събира една много голяма група, която се занимава с изкуствен интелект, основно от големите европейски университети и се финансира най-вече от частни структури, което е забележително и мисля, че за пръв път се случва в България. Да. Тоест нещо, което е свързано наистина с реалното подпомагане на учените, които, трябва да си го кажем в прав текст, ние работим за хората покрай нас. Да, така е. Наистина това е ново явление за България. Абсолютно. Бизнеса трудно инвестира в българският бизнес, в иновации, в нови неща. Характерно е за него. Ето сега се опитват да стимулират бизнеса и заради енергийната криза да инвестира в иновации в тази посока. Смятате, че има положителна тенденция в отварянето на бизнеса към новите технологии? Всъщност бизнеса, иновациите и новите технологии всъщност са наистина много тясно свързани. От гледна точка на това, че няма как един бизнес да е много печеливш, ако не използва иновации, а те са свързани с наука. Тоест, тези три неща вървят ръка за ръка и няма как да се случат едното без другото. Нали, ние, учените, няма как да произвеждаме нещо, което не служи на никой. Бизнеса няма как да се разрасне, ако не използва някаква нова иновация, нещо, което е произведено от учените. Така че радвам се, че последните години наистина вървим в една посока и нещата се развиват както за учените, така и за бизнесмените, които вече и виждат реалната полза от нашите изследвания, от нашите резултати. И един, може би така на пръв поглед забавен въпрос, но защо толкова е важен изкуственият интелект? Всички ние, лаиците, нали си представяме като изкуствен интелект обикновено точно като едно роботче, което говори, което може да си говори с теб. Представяме си изкуствения интелект като една система, която едва ли не може да ни застраши. Така има и такива нагласи сред хората, че машините могат, има и филми такива, че машините могат да тръгнат срещу хората. А ето, казахме, и големи технологични гиганти така се опитват да стимулират във всяка една държава развитието на изкуствения интелект. Защо е толкова важен и въвеждането му? Изкуственият интелект е нещо много интересно от научна гледна точка, но чисто от практична гледна точка, всъщност изкуственият интелект може да направи много неща, които ние сме правили
как да кажа, безмислено по един и същи начин, свързани с нашата рутина, с нашите привични действия, с нашите навици, може да го свърши или поне да подскаже как да се свърши доста по-бързо, доста по-практично. Или тогава, когато търсите решение на някаква задача, която за пръв път изкача, нали, изкуственият интелект може да препоръча как тя да бъде решена. Това, което всъщност се насажда от обществото, че изкуственият интелект взема решение и може да направи грешно решение в една или в друга посока, обикновено няма как да се случи, т.е. изкуственият интелект никога не взима само решение, то подсказва решение или предлага решение на хората, които вземат решение. От тази гледна точка трябва много да внимаваме с това как обучаваме и как разработваме този изкуствен интелект. Голямата част от тези технологии всъщност са свързани с това как по-бързо да учим или да научим едно такова, независимо дали ще е робот, дали ще е някакво друго устройство. Много са примерите с коли, които могат вече сами да се движат по улиците, нещо, което... Да спират при препятствия. Да спират при препятствия. Обикновено тогава, когато има колизии от тази гледна точка, се оказва всъщност, че човешката намеса е малко по-странна, отколкото тази на съответния автомобил, защото машините, изобщо изкуственият интелект, вземат решенията си доста безпристрастно, базирайки се на факти. Ние обикновено човешките същества имаме емоции, имаме държание, имаме поведение, обичаме нашите стандартни привички, нещо, което не винаги толкова бързо може да бъде схванато от изкуствения интелект и да го научим на тези неща. Но тогава, когато става въпрос за чисти реакции, за чисто определене, нали, обикновено се използва изкуствения интелект. Сега това, което трябва да кажа в прав текст, че изкуственият интелект той не може да мисли. Т.е. няма как да създава нещо креативно, което ние не сме му подсказали. Да, което така, не е зададено. Точно така. Всъщност всичките тези притеснения, че изкуственият интелект в един момент ще вземе нещата в свои ръце. Ръце и ще ни погуди, са абсолютно непоставени на картата при нас за момента и абсолютно някакси не почиват на факти. Ето колко забавно може да бъде наистина да ви разказват за наука, да ви въвеждат в тези много сериозни... Съжалявам, че нямаме роботи да ви покажа, да. Че наистина е забавно. Да, можеше наистина, но ние сме показвали, идвали сме на такива срещи, на състезания по роботика, все наистина създадени така за най-младите, които да бъдат запалени от всички тези неща, за които разказвате, и те да продължат това движение напред на науката, което в крайна сметка е необходимо на човечеството. Това е всъщност и идеята, и пак завършваме с нея, и идеята на Европейската нощ на учените. Така че, ако искате отново, поканете всички, които ще се заинтересуват, да всички ученици, деца. Искам да поканя всички, които имат възможност, на 30 септември, това е петък, от 2:30 следобед в аулата на Корпус медицински науки. Добре дошли са, ще ви разведем из нашите лаборатории, ще ви покажем колко е интересна науката, основно в двете направления, химия и екология и системи с изкуствения интелект. Добре дошли сте! Благодаря ви, професор Сотиров. Професор Сотир Сотиров, заместник ректор на университета професор доктор Асен Златаров в Бургас, за поредната 16-то издание на Европейската нощ на учените. Разбрахте за какво е интересно приключение, каква е интересна разходка предстои. Успех ви пожелавам, професор Сотиров, и до нови срещи. Благодаря. А ние продължаваме нататък с прегледа на печата. Имаме и черноморски фар тази сутрин. Това е Добро утро, Бургас, и както вече чухте, разговаряме с госта ни в студио тази сутрин. Казвам добро утро и добре дошли при нас на Владимир Младенов, който е експерт към Българското дружество за защита на птиците в Бургас, еколог. Господин Младенов, поканихме ви по повод Европейските дни на птиците, които се провеждат по целия свят. И то вече от много години, от 1993 година насам.
наистина с огромно внимание към птичия свят. Само да вметна, че днес по този повод Природозащитен център Пода за 1 октомври. Точно 1 октомври, когато се отбелязват Европейските дни на птиците, Природозащитен център Пода организира наблюдение на птици, местни и мигриращи видове. Господин Младенов, мигриращите видове са така особен ваш приоритет. Основно с това се занимавате. Работите по два проекта, доколкото знам. Да, дори повече, но да, дори да, повече два основни проекти. Така че нека погледнем наистина предимно към мигриращите птици, защото Бургас е така на основен път в техните полети. Ние сме на техния път, на Via Pontica. Така че да разкажем за това, как премина това лято за мигриращите птици в Бургас. Какво интересно се случи? Ами да, както казахте, намираме се точно на миграционния път на птиците. Можем да наречем, че е една от главните магистрали в Европа на птиците. Нарича се Via Pontica, която преминава по източната част на България, най-вече по Черноморското крайбрежие. Като това, което е много интересно конкретно за град Бургас, е, че ние се намираме на тесен фронт на миграция, или както го наричат по света, батълнек, гарушката на бутилката, място, където чисто географски заради морето и заради планината отстрани, Стара планина, която свършва в Черно море, и географията на Бургаския залив, се образува едно стесняване, където птиците преминават супер концентрирано в големи числености. И това е причината, поради която Бургас в България, не само в България, и в източните части на Европа, могат да се наблюдават колосални числености от птици. Точно в момента е пика на много видове птици, които мигрират през страната ни. За последните две седмици на точката на Атанасовско езеро, там има преброителен пункт, където преброяваме миграцията на птиците, са минали 44 000 малки кресливи орли, което е много впечатляваща численост. Някакъв своеобразен рекорд ли е? Ами към момента да. Това е може би най-силната ни есен за този вид. Световната популация на вида е някъде между 40 и 60 000 индивида, така че ние сме преброили голям процент от световната популация на вида. През нас минава основният процент на популацията на белия щъркел, на вечерната ветрушка, на розовия пеликан и общо дето на други такива видове, които се срещат при нас в много впечатляващи числености. Бургас е място, където по това време на годината, като си вдигнете погледа в небето и винаги много често ще видите и ята от птици, и някой път цялото небе може да е покрито в птици. Наистина това добавя към вълшебството на мястото, където живеем. На мен лично ми се е случило много пъти. Примерно чакам на червен светофар и огромно ято от пеликани, наистина величествено. Сега е времето, когато тези птици отлитат, нали да, така? Отиват на юг. А кога са пристигнали? При всички видове е различно, но можем да кажем, че пролетната миграция стартира някъде къмто след средата на февруари, става по-интензивна през март и за най-силна е през април. И вече приключва къмто средата на май-юни, за повечето видове вече са се прибрали по местата си за гнездение. А пък наобратно тръгват най-рано къмто средата на юли повечето видове, вече къмто края на август става много силна и сега септември е пика, в който има най-много различни видове, които мигрират големи числености. Септември най-много са гръбливите птици. Орли, мишелови. Какво интересно наблюдавахме през лятото така, при мигриращите птици? Какви видове се появиха? Много говорихме за фламингото, което пък като че ли остана да живее тук. Да, фламингото, да, той не е такъв типичен мигрант, като останалите видове, които преборяваме. На север от нас го има на много малко места. И всъщност то сега пристига, за да зимува при нас. При някои видове миграцията не е точно както си я представяме от север на юг, а е обвързана и с други фактори, примерно
наличие на храна и могат да отидат дори на север. Примерно фламинги от Северна Африка, южните части на Европа, Средиземноморието, през зимните месеци могат да се преместят на по-северни места заради по-благоприятни условия и наличие на храна в определени езера. Те просто си патрулират по влажните зони, които си знаят, и вече Бургаските езера се превърнаха от една от така важните им спирки, където те се срещат с по-голяма численост. Има увеличи много... ли се много популацията им това лято? Ами към момента са къмто 3000, което за нас е много впечатляващо, предвид факта, че само преди около 10 години фламингото беше един изключително рядък вид за страната. Имаше случаи да наблюдаваме единични индивиди веднъж на всеки 4-5 години и това си беше супер екзотика. Когато някой открие някъде фламинго, наистина беше много голямо събитие. И в един момент, някъде от около 2015-та, започнаха да остават постоянно групички у нас. Те със всяка година се увеличаваха от 5 на 15, от 15 на 30, после минаха 100, 200, 300 и така до 3000. Като цяло, винаги пиковата численост, новите птици, които пристигат, и всяка година увеличението ни е през месец септември-октомври, така че няма да се очудя, ако сега в следващите 1-2 месеца нямаме още по-голямо увеличение и дори не станат 5-10 хиляди и така нататък. Това означава ли, че те вече не са към мигриращите птици, а че са станали, че са се установили тук? Тоест, те ще отлетят ли по някое време? Някаква част от тях видимо си остават тук при нас постоянно. Това са основно младите птици. Те нямат причина да ходят никъде, защото не се размножават все още. Те почват да се размножават някъде от четвъртата си календарна година. Докато възрастните птици изчезват пролета, защото се връщат на местата, където гнездят. И после, пак е така, към това август-септември се връщат обратно с поколение и увеличават допълнително тази численост. Имаме разчетени доста цветни пръстени. Това е такъв метод, поставя се маркировка на птиците, за да се проследи тяхната миграция, да се разбере повече по тях, повече за тяхното движение. Имаме доста интересни възврати. Имам разчетен пръстен от Испания, от птица, която е опръстенена там като малко пиле, т.е. излюпена в Испания, дошла при нас. Имаме от Сицилия, имаме от Франция, от Камарк, имаме от Турция, общо взето от доста различни места, което доказва, че птиците от цялото Средиземноморие се циркулират и при нас идват птици от почти всяка част на Средиземноморие. А какво ги привлича? Какво им хареса тук при нас? Ами, вероятно, има благоприятни условия за храна. Те къде най-често фламингите в момента обитават? По море, доколкото знам. Най-големите численности са в Атанасовско езеро, след това в Поморие, но освен това има и в Вая, и в Мандра птици. Да. Което е интересно, защото те не са такива солени езера, но и там намират храна. А в България вече се появиха и на доста други места. Големи численности фламинги има периодично в язовир Студен кладенец, дори имаше наблюдения на фламинги по Дунав, в персинските блата. Така че като цяло на много места може да бъде видяно вече. Някои казват, че това означава промяна в климата, в климатичните условия, или не е само това? Със сигурност е и това, но според мен това не е единствения фактор при фламингото. Като фактор бих казал, че вероятно това са негативни фактори, свързани с унищожаване на местообитанията му на други места. В по-южните места, примерно в Турция, се пресушават огромно количество влажни зони и се унищожават там много гнездови колонии, места, където вида се храни. И там говорим за десетки хиляди гнездящи двойки, които са изгубили своя дом, така да кажем. И това може да води до такова преместване на вида на север, също би могло да е фактор. Но също и да, определено видимо има много чувствителна промяна в климата, зимите ни стават все по-топли, и това също може да е фактор. И също така стават все по-сухи, което пак допълнително въздейства негативно с изсушаване на влажни зони в по-южни места. Има недостиг на вода и съответно птиците се местят по-на север, където е по-влажно. Да, наистина приятно е, че
са ни избрали фламингите, но факторите, за съжаление, не са много добри факторите да се случи това. Да погледнем и към пеликаните, също нещо, една изключителна атракция тук за региона, а и работите по един такъв проект. Разкажете ни за този проект, който е за пеликаните. Да, работя по проект, който се казва Животът на пеликана. Той е такъв международен проект, свързан с опазването на кадроглавия пеликан. Имаме два вида пеликани, които се срещат в България и в Европа, кадроглав и розов. Като кадроглавият пеликан е доста по-рядък и доста по-застрашен. Той е основният пеликан, който гнезди при нас. В момента най-големите популации са по Дунав, гнездящи в Персински блата, в Сребърна и на някои други места. Имаме и нова колония в Калимок. И общо взето работиме с много дейности, свързани с този вид. Най-вече създаване на нови благоприятни места за почивка и гнездене, т.е. строим и такива изкуствени острови, на които вида може безопасно да гнезди. Имаме построени такива и в Бургас, в окислителните басейни на Лукойл Нефтохим, близо до пода. Има и големи басейни, да, от дясната страна на пътя, където в момента успешно се ползват от там на птици каца да почиват и се надяваме, че в близките години там ще загнездят и най-накрая ще имаме в Бургас и гнездящи пеликани, защото Бургас е важно място в момента за тях, основно по време на прелет и зимуване. Ние имаме едни от най-големите, даже не най-големите струпвания в страната са тук при нас и на двата вида. Като бройка, можем ли да кажем? Ами да, миналата година имахме рекорд за кадроглавия пеликан и достигна 1300 индивида зимуващи при нас. Предишните рекорди бяха около 900, а пък розовия пеликан, който преминава през нас, са десетки хиляди. Могат да се видят струпвания по 25-30 хиляди птици едновременно, стоящи в езерата. Но те не гнездят тук все още, не, така ли? Не, само преминават. Да. В кой период обикновено? Ами, на практика ги имаме целогодишно, но розовия пеликан скоро ще си замине изцяло на юг и остават така единични до няколко десетки птици да зимуват последните години, тъй като са по-меки зимите. Той си е типично прелетен вид и достига до Централна Африка. Дори в момента имаме птица с поставен сателитен предавател на розов пеликан и вчера птицата прелетя през целият Израел и кацна в Суецкия канал. Това, пеликанката се казва Вая, тя е женска пеликанка, е кръстена на езерото Вая, защото там я уловихме и маркирахме. Маркирана си е в България, да, и там примерно ако я проверят, ще се види, че тя идва от България. Да, тя има и цветна маркировка, но също така сателитният предавател ни показва в реално време. Мога да видя по всяко едно време на телефона си къде се намира, ни пуска сигнали, така че я проследяваме и това е един много интересен и лесен метод да научим всичко за движението на птицата. Предавателя показва с каква скорост се движи, на каква надморска височина е, всичко за птицата. Общо взето е доста интересно. Колко птици проследявате така, колко успявате? От пеликаните в момента имаме два, бяха три, но за жалост едната птица загина след сблъсък с електропроводи в Гърция. Това е една от най-големите заплахи за пеликаните и като цяло за много мигриращи птици. И не само мигриращи, като цяло електропреносната мрежа е доста опасна за птиците. И така загубихме си пеликанката Мария, загина тази година в Гърция. И в момента имаме една кадроглава пеликанка, която се казва Кали, която в момента се намира в Карпатите, в Румъния, се храни по река Олт, а пък пеликанката Вая пътешества към Африка. Това ще бъде първото влизане в Африка. Миналата година презимува в Израел, не мръдна по-на юг, изкара цялата зима там. И сега, може би днес вече е пресякла Суецкия канал и е влязла в Африка. Интересен живот водят птиците. Макар че, както виждаме, може и да е опасен и то винаги заради човешката дейност. Всъщност и в Бургас имаше проблеми, може би ги има и още, но като че ли намаляха, а именно с сблъсъците с далекопроводите, имаше известни мерки.
Как е в момента ситуацията? Ами мерките по принцип те работят, ефективни са, но още сме доста далеч от това да стигнем до там да решим проблема. Това е другият проект, по който работя активно в Бургас, свързан с изследване на смъртността по електропреносната мрежа и там работиме с партньорство с AVN, които имат ангажимента в рамките на този проект да обезопасят стълбовете, които ние сме индикирали като опасни. Поставят им се едни специални изолации и в случаите, където има сблъсъци с жици, едни маркировки, които се наричат дивертори, които птиците ги виждат и по този начин намалява шанса да има сблъсък директен в жиците. Като за последните 30 дена имаме открити страшно много жертви. Общо взето сега август-септември е много активен период, тъй като, както ви казах, сега е активният период на миграция. Основна жертва са белите щъркели, които кацат да нощуват на тези стълбове и правят къси съединения и загиват от токов удар. За по-малко от 30 дена намерихме 300 жертви, към 250 щъркела и много различни видове грабливи птици, орли, змияри, обикновени мишелови, доста видове. И като цяло доста това е жертви. Да, сериозен проблем е. Повече от други години ли са всъщност? Ами не бих казал, всяка година го има този проблем. В момента влагаме повече средства и усилия да го проучваме и съответно имаме повече данни. Но и предишни години сме имали такива случаи. Помня преди сигурно около 10 години пак правихме подобно кратко проучване и за един ден намерихме 250 загинали щъркели на разстояние от 2 км по линиите. Явно, наистина е трудно да се преодолее този проблем и колкото повече стават птиците, толкова повече стават и жертвите съответно, особено в такива периоди на миграция. А кадроглавия пеликан защитен вид ли е? Казахте, че да. Той е защитен вид, розовия също, да. Също да. Е. И двата са защитени. Ако това наистина е гордо за нас, че опазваме по този начин тези видове. А кога се очаква и защо очаквате те да станат и гнездящи тук, т.е. да започнат и да гнездят? Те са гнездяли при нас в миналото, но нещата доста са се променили, местообитанията. Като цяло езерата нямат нищо общо с бургаските езера, с естествения облик. Почти всички езера, даже направо може да кажем всички, са повлияни активно от човешка дейност. Някога Атанасовско езеро е била естествена лагуна, в момента са солници, както и Поморийско езеро. Язовир Мандра е бил едно огромно 30-40 км блато. Там всъщност са гнездяли пеликани в миналото. Имало е огромни тръстикови масиви, плитка вода, много подходящи места за тях. И когато средата на миналия век се строи рафинерията, тогавашния нефтозавод, сегашен Лукойл, се строи язовира, който е за тези нужди. Всъщност водата рязко се вдига с едни около, мисля, че 9 метра става дълбочина. Тези тръстикови масиви се заливат, унищожават се и съответно се превръща в язовир. И така са изгубени доста гнездящи видове. А сега къде може да намерят място за гнездене евентуално? Ами инвестираме доста усилия в окислителните басейни на Лукойл, които са доста подходящи. Те са такива плитки басейни. Там си има традиционни места за почивка на вида. Вида като цяло, което е характерно и за пеликани, и за корморани, те си имат точно конкретни места, където се събират нощно време да нощуват всички заедно. И обикновено тези места са същите, които гнездят. Това са места, където птиците се чувстват, че са защитени, че няма кой да ги притесни нощно време или през деня. Обикновено такива недостъпни. Трябва задължително да са някъде на суша, на някакви островчета или нещо подобно. И тъй като няма много такива места в Бургас, с помощта на тези изкуствени острови, които правим, които са и не такива платформи с различни размери, насипваме ги отгоре с изкусена тръстика и те изглеждат като такива островчета от тръстика. И пеликаните много ги харесват, кацат на тези места да си почиват и нощуват и живот и здраве, ако има късмет, ще загинете. Вярвам наистина, че ще се случи. До сега е работило навсякъде, където сме инвестирали.
По този начин имаме вече две нови колонии в, в страната и се надявам, че това ще бъде третата нова в Бургас. Наистина големи усилия правите, за да им бъде на птиците по-добре, за да се чувстват добре тук при нас. За съжаление обаче много неща се променят, както отбелязахте и самите езера се променят. Можем ли да коментираме малко и това, че се променя и солеността на тези езера и до какво може да доведе това, тъй като знам, че работите и по проекта за Атанасовско езеро. Така, какви са рисковете с промяната на солеността и на Поморийско и на Атанасовско езеро? Еми, по принцип, такива промени не са много добри, защото се променя и хранителната база, което хранителната база на птиците. Всяка промяна в водата, било то соленост, температура, дълбочина и така нататък, оказва промени по-надолу по веригата. И езера, които са имали някаква соленост през годините, когато те почнат да стават по-сладки, се променя цялата екосистема. И това за едни видове може да бъде положително, които предпочитат сладководни басейни, но за други ще бъде отрицателно, тъй като вече това не е тяхното благоприятно местообитание. В случая не е добре за нас, тъй като ние в България имаме много малко солени езера. И те са дом за специфични видове, които всичките са редки и застрашени и са така концентрирани в тези езера. И ако те се осладят с времето, ние ще ги изгубим. Наистина и друга информация във връзка с тези европейски дни на птиците тази сутрин по този повод. Публикация за популацията на повечето от половината видове птици в света, която намалява, а един от 8 вида е застрашен от изчезване. Това е в световен мащаб. Според данни в доклад на международната неправителствена организация BirdLife, видовете се доближават все по-бързо до пълното си изчезване, а при видовете, които не са застрашени от изчезване, се регистрира силно намаление на популацията. При едва 38% от видовете се отчита стабилна популация. Наистина в световен мащаб птиците се нуждаят от помощ. Да. Нуждаят се от грижи. Комуникирате ли така и с чужди организации, така обменяте ли опит за това какво се прави, какви са усилията? Както казваме, птиците не признават граници, да. Така че особено за такива мигриращи видове, мобилни видове, ние работиме много добре винаги с партньори от други държави, в които тези видове се срещат. БДЗП е част от тази международна организация BirdLife. Ние сме представителите за България. Всъщност BirdLife е една мрежа от много организации по целия свят. Имаме много тясно сътрудничество с всичките си партньори, постоянен обмен на информация. И да, комуникираме доста, помагаме си един на друг. В момента наши колеги работят много, много активно, примерно в Африка, свързано с египетският лишояд, където БДЗП е една от водещите организации на световно ниво по опазването и по проучването на този вид. Той е нашата емблема на нашата организация, този вид. А не беше ли точно от този вид застрелян сега един такъв рядък, необикновен, една прекрасна птица? Аз не знам това как би могло да се коментира. Има ли много такива случаи, за жалост, бракониери, да, които и с каква цел се прави това? Защо е отстреляна тази птица? То всъщност няма причина. Ами в случая от глупост и за удоволствие. Тя няма стойност да бъде изядена. Да. За жал все още има такива хора, които убиват животни просто за кеф. Излязал е примерно на лов, имал някой друг патрон, останал неизгърмян и е решил да я застреля. Примерно. Изумително. Просто как може да има толкова хора, които са извън всичко, което се случва около нас, и да убиеш такава величествена птица.
А в момента има ли такива лешояди при нас или той беше единствен? А не, не е единствен. Имаме популация в България. Тя не е в добро състояние. Като цяло египетския лешояд намалява цялостно навсякъде. Тук на Балканския полуостров имаме една малка популация. Най-много двойки гнездят в България. Ще ви изложа точно колко са. Аз не работя специално с този вид, но са някъде, мисля, че под 30 двойки. В миналото са били много повече. Египетският лешият всъщност е бил в миналото най-широко разпространение, най-масовият лешият при нас в България. Той е гнездял супер близко до човека навсякъде. Имало е гнездящи двойки на тепетата в Пловдив, примерно. И е бил човек, който бил е вид, който винаги е съжителствал близо до човека и функцията му е била да бъде чистач, да почиства остатъците от храната, която тогава е била повече в тези години. Имало е много такива остатъци от животновътство, от животни, мърша и така нататък. И птицата се е хранила в близост. Сложни са наистина световните процеси и такава е идеята на тези европейски дни на птиците, която се провежда. И така към края на нашия разговор, можем ли да споменем какви други интересни видове птици можеха да се наблюдават лятото и в момента, по-скоро в момента, какви интересни видове могат да се наблюдават, защото, както разбрахме от Природозащитния център Пода, ни канят на 1 октомври по повод Европейските дни да отидем и да наблюдаваме там птичия свят. Ами, специално тук в Бургас могат да се наблюдават най-различни неща. Ние имаме невероятно разнообразие на птици като цяло в България. Има над 400 вида се срещат в страната. Ние сме в Европа, може би след Испания, една от най-така богатите на птици държави. В момента е много благоприятен период, защото, както казахме, тече много интензивна есенна миграция. Сега може да се наблюдават най-различни видове грабливи птици, различни видове орли. В момента мигрират доста силно черни щъркели, пеликани. Освен тези реещите птици, има и всякакви, на пода могат да се наблюдават много водолюбиви видове птици, всякакви патици, дъждосвирци и така нататък. Общо взето много неща. В момента е пренаселено там. Да. Ами то в Бургас винаги е пренаселено от къмто птици. При нас няма слаб период. Винаги има много неща. Точно така. А птичия свят е толкова красив, така че да се възползваме. Някакви нови проекти имате ли, по които работите, които подготвяте? Ами БДЗП работи винаги по много проекти, като цяло доста разнообразни неща. Не мога да... Сега да ги изборим всичките. Да. Нека тогава просто да си пожелаем човека да намира все по-добри начини да живее заедно с птиците, да ги опазва и да не им нанася тези тежки вреди, които са от човешката дейност. Заповядайте на Природозащитен център Подан на 1 октомври, за да наблюдавате птиците, за да се слеете с природата и да отбележим заедно Европейските дни на птиците. А тук в студиото беше Владимир Младенов, еколог, експерт към Българското дружество за защита на птиците и той ни направи една изключително интересна разходка в този прекрасен птичи свят, който най-вече, разбира се, конкретно тук за Бургас. Така се разделяме в сутрешния блок днес. Бъдете с нас и утре в 8. Довиждане!